С канал ми, аз съм Любо и днес, както сте видяли, ще анбоксваме. Този път не от Тему. Аудиокнополис. Не е реклама. Просто живея близко до тях. Така че ако ви харесате такива видео, абонирайте за канала с камбанката, напълно безплатно. Чакайте да забравя. Да не забравя. Това е камера на Logitech C270 720 FPS. Така казвам, не е реклама. От Logitech, ако нещо искате да правим, звънкайте. И остава, тя скъсах целия плик вода. Май добро. Даже леко, вижте. Тук. Виждам се и аз. Така, нека да започнем. Плоската книжка се отваря. Аз ще чета по дигото лапче. Чуете за камерката, много яка. Кабел, който е... той е поне 1 метър има нещо. Да. Слушайте само. С малкото лъджи. Така. Бати кефо. И когато човек го закачваш на компютъра, стои се така, захващаш. Здравейте, в канала ми аз съм Любо и днес ще снимаме на Fortnite. Ако сте нови в канал ми, имам друг канал. Още се мъчи как да ги свържа, да имат линк към един от другия. Любака 20 Gaming. Не мога да демонстрирам как работи. Нищо, ако идете в Любака 20 Gaming, ще видите мен. Нали? Логично да видите мен. Кой друг да видите? Така следва най-яката част. Микрофона. Отвори се, бе, шивам пакет така. Сега се връщам. Понеже не намерих микрофона на това ножа си, използвам тези разгъваеми преносими клещи. Те имат малък нож. Това е простия човек на света. Отрезах палчето. Остана! Вие добре ли сте, бе? Как ще ми е такъв микрофон, бе? Тия, производителите. Чик-чик-чук-мук. Вие, причем на... някой си. Той си го задържа, даже така те си го по-добре. Yes!
Първа част. Чакайте, преди съм го, нали, разтаковам изцяло. Така идват. Първото, което падна само, е тази част да се наместваш. Гошо, пешко. Второто е, това като говориш да не плюваш. Не съм проблем спокойно, да не плюваш. Се чува. Малко стои, което ще опитам да разгуба. Да се сложи към други. Това толкова трудно се разтваря, бе. Май е така. То се отваря така. Завърта се. Тежки микрофон. С тебе бия. Фики. 2 метра кабел. 1 милион. Да докача кутията. 2 метра кабел има. Извинявам се предварително, че няма как да изкажа правилно сеща с името. Микрофон Хама. Шиди. Тук всичките стъпки как изглежда. Що годе убаво. Става за компютър, за лаптоп. 2 метра кабел има. Ама никакви глупости. Това ще го оставя тук. Това микрофон, сега ще го разпечатим. Това обаче един път да не телчи цялата тиловата лъстички. И да се късат на второто пълно. Целият кабел трябва да мине. Вие майтапите ли съм? Там много ясно бата, че го звучи с 100 000 за да не е направено лесно и шукаритетно. Да, бате. Ще има средно пръче. Къде си ти? Ето ме, как си ти? Сигурно той. Гошо печката! Хама. Първото бе. Изкавава ключек. Здравейте в канала ми, аз съм Любо и днес. Снима на Fortnite. Като да. Предизвикателство. За канала ми с камбанката за всички. И се абонирайте за другия канал Любака Гейминг. Така че ако ви се гледат яки игри. Ако ви се гледат игри онзия канал. Ако ви се гледат влогове интересни такива видеа като сега. Микрофон е такива да показвам влогове от морето. Ще има скоро. Че е малко стрим сега. Абонирайте се за този канал. От мен.